Започва нов етап от борбата с гаргите в Търговище, след като преди година от градската управа закупиха ултразвукови устройства, които не дадоха нужния резултат. Тези дни експериментално са монтирани нови 5 съоръжения, които използват дигитално усилени записи на хищни птици, за да създадат заблуда, че вредителите се намират в непосредствена опасност. Звуковият електронен апарат с датчик за прогонване на птици произвежда хищнически повици на соколи, ястреби или бухали. Закупихме още 4 апарата, които обхващат диаметър от 4 декара всеки. И днеска се принудихме да сложим още един такъв апарат ултразвуков, който освен че ултразвуков издава звуци на различни гръбливи птици от типа на соколи, ястреби и така нататък, които този последния апарат е с по-голям диаметър, това е целта на занятието, пък да обхванем по-голям периметър, докато решим да предприемем следващи действия, ако няма ефект от тези апарати. Много литература прочетахме във връзка с борбата с вредните птици. И какво се оказва, че в този проблем не е само на Търговище, този проблем е и на Москва, и на други големи градове. Нахалните черни пернати от години са окупирали дърветата, а граченето им смущава отдиха на хората в парка. Особено нелицеприятни пък са следите, които оставят от прибиваването си в обновения център на Търговище. Центъра на града, цял ден да ти кричат тук гарги, децата с колички, да майките спят. Не ми обръщаме внимание. Бебето не може да спи спокойно, ето ви ще погледнете, може да снимате дори, че безпокоят децата. Много ни притеснява и като граждани, и децата ни се чувстват добре. Използваните уреди са безвредни за околната среда, хората и животните. Те са единственият хуманен начин за справяне с проблема с голямата популация на гаргите. Все още е рано обаче да се прогнозира дали ще има положителен краен ефект от поставянето на новите устройства.